Добър вечер! Това е централната емисия новини на 20 август. Аз съм Асен Манасиев. Ето и по-важното до този час. Голям пожар в птицеферма край Враца. Има пострадали. След решението да вземем танкер с американски газ за октомври, как ще бъдат обезпечени останалите зимни месеци? Вчерашното решение за единия танкер е всъщност решение, продиктувано от възможностите, защото предишният кабинет завеща една оферта, без да подготви инфраструктурата за нея. Тонове мъртва риба в Своге след водната криза в района. Нелепа катастрофа в Турция взе живота на пожарникари, медици и журналисти. Те били на мястото заради друг пътен инцидент. Мъж предложи брак на приятелката си пред хиляди гости, дошли на фестивала в Жеравна. Голям пожар в птицекомбинат и земеделски земи край Враца. Има информация за трима пострадали от огнената стихия. Един от тях остава в тежко състояние в болница. Огънят обхвана около 700 декара край врачанското село Мраморен. Първите сигнали за пламъци са подадени по обед. Те бързо обхващат огромни площи земеделска земя. Сред първите доброволци дошли да гасят Емилен Тодоров. Гори насекъде. От към пътчарниците дойде огъня и за 20 минути се запали всичко. Много сухо и има ветър. Началният оглед показва, че всичко тръгва от един от центровете на комбината, в който се отглеждат патици. Най-вероятната причина е непредпазливо боравене с огън, казаха за Нова от пожарната. Един час съм тук вече с шефа на пожарната. Един час не можех да мина пътя за Мраморен. От двете страни на пътя е изгоряло всичко. Пожара се разраства и то в различни посоки. Едната част е надолу към нивите, другата е към село Чирен. Има сериозна опасност да стигне огъня и до селото. Вятърът продължи да завърта посоката на пламъците и те да обхващат все по-големи площи. По данни на пожарната става дума за изгорели 700 декара. Напълно са унищожени двата центъра на комбината и птиците, отглеждани в тях. Трима души бяха обгазени, но само един е пожелал лекарска помощ. Той дойде и каза, че просто се е строполил долу на земята, като е вдишал от въглеродния двуокисид и изгорелите газове. След приложена терапия пациентът беше освободен. Служебна проверка в Министерството на отбраната заради пожара край Казанлък, който тръгна от техен полигон. Според министъра на отбраната Димитър Стоянов обаче не трябва да има наказания, защото единственото възможно решение за откритите боеприпаси е било тяхното взривяване. В гасенето на пламъците тази седмица се включиха над 400 военнослужещи. Министърът на отбраната коментира и различните варианти за осигуряване на летателна способност на военновъздушните сили. Вече е ясно, че България ще получи с забавене доставка на американските изтребители F-16. Ограниченията, които бяха наложени, не позволяват ремонта на тази техника в Русия. Изпратил съм писма до 4 държави, получих отговор вече от 2, от Франция и от Швеция. Очаквам отговор от САЩ и от Израел за платформа, която да замести МиГ-29 в този транзитен период, през който военновъздушните сили няма да имат реални възможности, ако не направим нещо, разбира се, с МиГ-29, да носят бойно дежурство и да изпълняват задачата по ерплисинг. Разглеждаме, разбира се, F-16 като възможна платформа, Мираж 2000, Грипен, абсолютно всички възможности. И отново мина на плажа. Този път случаят е от Ахелой. Екип, включващ водолази, е бил задействан днес в ранния следобед да унищожи три предмета, наподобяващи боеприпаси. Те са открити и на плажа, и в морските води в района на хотел в Ахелой. Мината е унищожена при спазване на всички мерки за безопасност. Сега към газовата криза и решението на служебната власт да купи един танкер с втечнен газ от американската компания Шиниер. Вицепрезидентът Илияна Йотова критикува предишният кабинет. По думите и те завещали оферта, без да подготвят инфраструктура за нея. Добромир Николов за актуалните енергийни теми.
Ново политическо напрежение заради газовите доставки. Този път то започна от президентската институция, след като вицепрезидентът Илияна Йотова попита защо се е стигнало до момента, в който предишният кабинет на Кирил Петков е направил принципна договорка за газовите доставки, но не е осигурил място, където да бъде разтоварен втечнения газ. Отговор дойде от бившите управляващи от коалицията в лицето на Демократична България. Те пък контратакуваха с това, че според тях е било необходимо Румен Радев да се включи по-активно, изобщо да се включи в преговорите за това да се намерят терминали с Турция, където да бъде разтоварен тези 7 кораба, от които в крайна сметка взехме само един. Поредното политическо напрежение дойде заради решението да се вземе само един от корабите с втечнен газ, а останалите 6 да се откажат. От Демократична България заявиха, че служебната власт и президентът е трябвало да свършат повече, за да се намери къде да бъдат разтоварени танкерите. Те изпуснаха питомното, сега ще гоним дивото. И питам, обърнаха ли се Гълъб Донев, президент Радев към официалните власти в Гърция и Турция, поискаха ли слотове? Защото те, ако са разчитали на ниско ниво това да се свърши, няма как да стане. От президентската институция прехвърлиха вината на правителството Петков. Предишният кабинет завеща една оферта, без да подготви инфраструктурата за нея. И това, което в момента прави служебния кабинет, е възможно по-малко пари да струва на българина повишаването на цените на и на газта, и на другите енергийни доставки. Според Майя Манолова, всички договори трябва да бъдат публични, за да е ясно колко се плаща за синьото гориво. Това е добре, че една трета от необходимия газ за един месец в зимния сезон е осигурен. Това, което не е добре обаче, че не чухме каква е цената. За да не се повтаря проблемът, експертите съветват две неща. Да се резервират капацитети на гръцкия терминал Ревитуза още от 1 октомври, когато започват търговете за свободни места на тях. Предлагат властта, която и да е тя, да работи за дългосрочни договори на втечнен газ. Без дългосрочно споразумение, както за междусистемно свързване, така и за доставка на природен газ за минимум 12 месеца, България няма да има първо достъп до сигурни доставки. Винаги ще трябва да купува месец за месец нужните количества. За това настояват и от бизнеса. Без природен газ индустрията няма да изкара. Отоплителния сезон също топлификациите. Считам, че трябва да се търси наистина вариант за няколко дългосрочни договора, останалите 20-25-30% по спот. Експертите предупреждават, че от сега служебното правителство трябва да се подсигури в случай, че по някаква причина газовата връзка с Гърция не заработи от 1 октомври. Като се запази още малко време внасянето на азерски газ през Неа Месемврия, откъдето идва и сега. Също в началото на другата седмица се очаква Деница Златева, новият изпълнителен директор на Булгаргаз, вече официално да стъпи в длъжност, след като бъде вписана в търговския регистр на новата си длъжност. Добромир Николов, благодарим ти. Нова акция на КАТ. Най-много униформени ще има по автомагистрала Тракия и по пътя към Гърция. От София на всеки час тръгва по една полицейска кола към морето. Ще се следи приоритетно за рискови маневри, неправилни изпреварвания и шофиране в аварийната лента. КАТ ще влиза в натовареното движение не само с патрулки, а и с необозначени автомобили. Ето какво показват данните само в първия ден от акцията им. В Пловдивско за 4 часа екипите са съставили 51 акта и 100 фиша за административни нарушения. В Хасково са заловили шофьор на 75 години, без книжка, който е карал под въздействието на алкохол. А сега към пътен казус, свързан с магистрала Тракия. Алтернативният път, ако тя затвори заради инцидент край тунела Траянови врата, е Мирово-Костенец. И без трафика от магистралата, този участък е натоварен, но основният проблем по него са многобройните дупки, които на места са дълбоки по 20 см. Дилемата пред шофьорите е как точно да избегнат дупките. Най-вероятно, ако се криволичи по пътя, може да станете да се въвлечете в някакъв пътен инцидент. Такава е и ситуацията при Кристина, която намираме на една от отбивките на отсечката. Имаше един надпис опасни дупки. Аз почнах да се смея, обаче почнах да ги заобикалям. Ето като точно на гъла една дупка пропуснах. И вижте какво стана с колата. Огромна дупка, няма как. А на помощ се притичват от местния сервиз в Костенец. Постоянно има инциденти. Я пък завали ли е нещо страшно, защото се скрият дупките, хората минават по този път, не знаят, че има лоши дупки и постоянно укриват джанти, пукат гуми. 2-3 години се опитваме, нали, протестираме, постоянно събираме хора, подписки,
Затваряхме пътя преди месеци по една долна Момин проход. Искаме да се оправи този път. По данни на Европейския център за транспортни политики, над 80 участъка у нас са в подобно състояние. На места тук дупките достигат до 20 см, а захвърлените тазове и гуми край пътното платно са обичайна гледка. Средата на юни община Костенец е уверена от АПИ, че започват ремонтни дейности. След края на редовния кабинет обаче, кърпането на пътя е преустановено. Категорично кърпането ще разреши само временно проблема, така че хората да нямат щети по автомобилите, но това е изключително нетрайно решение. За нас не трябва решение, което е в дългосрочен план, а именно цялостен ремонт. Пътя е безобразен. Дупки, обикаляш ги, пазиш си колата, караш с 20. Ненормална работа. И има някой, като се опита да избегне някоя дупка и удари спирачка и другия зад него въобще... Няма време за реакция, направо го удря. Треснах в една дупка, отиде ми джанта, всичко ми отиде. Ако ремонтните дейности не бъдат подновени, местните заплашват да затворят магистрала Тракия в знак на недоволство. Отговорът на пътната агенция. Оттам обясняват, че на пътно-поддържащото дружество е възложено изкърпване на участъка от пътя Мирово-Костенец. От възложените общо 10 000 квадратни метра от настилката, до момента са изпълнени около 2000. Срокът за завършване на ремонта на целия участък е до края на септември. И още един ъгъл към проблема с българските пътища. Нестандартен протест срещу тяхното състояние обяви русенец. Станислав Тодоров отказва да си купи винетка и е решил, че ще търси правата си в съда заради глобите, които е събрал. Той живее в Финландия, но обича родния си Русе и Велико Търново. Постоянно пътува между двата града, докато е в България. Честите ремонти, които прави на автомобила си, го принуждава да се обърне към Агенция Пътна инфраструктура с писмо, в което казва, че спира да плаща за винетка. Моите очаквания са, когато плащам една такса, тя да отива на определеното за целта място. От АПИ му отговарят, че ще го глобяват всеки път, когато го хванат нередовен по републиканските пътища. И това става факт. От май месец до сега Станислав има 6 акта заради това, че е карал без винетка. Но не може да ги обжалва, тъй като не е получил наказателни постановления. Мъжът решава да ни покаже малка част от трансконтиненталния път между Истанбул и Букурещ. Минаваш покрай Велико Търново. Тук говорим за главен път. Има мантинило от двете страни. Мале, там е хлутнало. И разбирате ли за какво става въпрос? Значи това е над 15 см олягане дупка. Значи не знам какъв автомобил трябва да мине от тук и да остане без щети. Погледнете какво става. А имаме и мост. И от мен се изисква да платя винетка за този път. Погледнете за какви тунели. Осветление няма. За каква безопасност става въпрос? Тук се движат тирове с над 80 км. Станислав предлага сделка с държавата преди да заведе исковете си, които е убеден, че ще спечели. При мен има два варианта. Единият вариант, винетните такси спират и аз поправям само колата. Втория вариант е плащам си винетната такса като съвестен гражданин, което ми е задължението. И всяка една повреда по автомобила, която възлезе последствие на бруталната ни пътна обстановка, да ме покриват господата от Агенция Пътна инфраструктура. Трети вариант за мен не съществува. Започна извозването на 40 тона мъртва риба от рибарниците в Своге. Това става след внезапното пресъхване на река Искрецка. Днес камионите потеглиха към екарисаж в Ихтиман. Благойци Целков с подробностите. Тази сутрин започна унищожаването на тоновете умряла риба, която се разлагаше с дни в село Искрец след водната криза. По предварителни оценки на Българската агенция по безопасност на храните става въпрос за около 40 тона биомаса. Тя започва да се откарва към екарисажа в Ихтиман, а процеса ще отнеме около 3 дни. Още разказваме с оператора Сафуан Алкюрди. Миризмата около рибарниците в село Искрец се усеща отдалеч. Миризмата много, много усеща, много силна е миризмата. Нормално е да се притесняваме. Еми притесняваме да не пълза някоя зараза тук на рибата. На петия ден, след като рибата умря заради пресъхналата река Искрецка, започна нейното унищожаване.
Според институциите, забавяне не е имало. На собствениците беше дадено предписание, тъй като това е тяхна отговорност, да си обезвредят наличното умряло количество риба. Но днес сутринта получихме от тях една декларация, че те не могат да се справят самостоятелно с тази функция. Затова общината и агенцията по храните започнаха разчистването. За сега с пари на общината, след това ще видим по какъв начин и как може да ги възстановим. На въпрос на Нова колко ще струва извозването на мъртвата риба, официален отговор не получихме. По неофициална информация, сумата ще е над 500 000 лева. Миризмата става от ужасно по-ужасно в тези 40 градуса, които са навънка. Всяка развала на такъв, разпад на такъв материал води след себе си отделяне на токсини, което всъщност е опасно. За сега водата в Своги остава негодна за пиене. Във вторник регионалната здравна инспекция ще направи изследване качеството на водата. А до тогава местната власт продължава да раздава питейна вода. За новините на Нова, Благой Цицелков. Личните лекари ще могат да издават и електронни направления за антигенни тестове. Промяната ще е факт до няколко дни с подписването на новия анекс към националния рамков договор. На всички регионални здравни инспекции също са предоставени безплатни тестове, а лечебните заведения вече са получили достатъчно бързи тестове. И още. С промените личните лекари вече ще могат да вакцинират и хора, които не са им пациенти. Отново ще им се плаща за всяка вакцинация. Анексът предвижда още компенсации за работещите в COVID-отделения, така че системата да е готова за поредна по-тежка вълна на пандемията. 16 души загинаха при тежък пътен инцидент в Южна Турция. Други 22 са ранени. Автобус катастрофира край град Газиантеп. На мястото са пристигнали аварийни екипи, докато те оказвали първа помощ на пострадалите, били пометени от втори автобус. Сред загиналите са 3 пожарникари, 4 медици и 2 журналисти, които били на място, за да отразят първата катастрофа. Към 10.45 сутринта автобус е катастрофирал на това място. Докато пожарникарите, медиците и техните колеги са оказвали първа помощ, друг автобус катастрофирал 200 метра по-назад. Влачил се е по инерция до това място и е помел спешните екипи. Ранени са и много хора в близост. Нови атаки срещу контролирания от Русия Кримски полуостров. Дрон е бил свален над Севастопол, обяви назначение от Кремъл управител на областта. В същото време жители на града снимаха как от сградата на щаба на руския Черноморски флот се вдига в дим. Руската управа обяви, че целта на атаката е, цитирам, не военна, а психологическа. Същото място беше атакувано с дронове миналия месец. Това стана в деня на бойния флот в Русия, което доведе отмяна на тържествата в анексирания от Русия Кримски полуостров. Министър-председателят на Финландия обяви, че се е подложила на тест за наркотици. Сана Марин каза, че резултатите се очакват в началото на следващата седмица. Необичайната мярка се наложи след като в медиите се появи видеоклип, как Марин бурно танцува и пее на частно парти. Депутати от опозицията поискаха премиерката да се тества за наркотици. Марин каза, че не употребява наркотици и не го е правила дори като по-млада. Тя се оплака от решението на медиите изобщо да публикуват клипа. Марин каза, че видеото е част от личния живот и не трябвало да бъде показвано на зрителите. С възстановка на Шипка отбелязахме 145 години от шипченската епопея. След 2 години пандемия, край паметника на свободата се качиха хиляди, които станаха свидетели на събитието. Тържественото честване на шипченската епопея започна във военен дух. Здравейте, гвардейци! Здравей, Жоан, Сибирица! Политическото послание от върх Свети Никола беше към идващото поколение. Да завещаем мирна, спокойна и просперираща родина на децата си или ще махнем с ръка подвластни на апатията и самоунищожението. Сигурна съм, че ще направим първия избор. Днес е ден за почет. Поклон пред паметта на героите, да живее България. И дойде ред на спомените. От деня на откриването на паметника на свободата през 1934 година от цар Борис III. В неговата роля се превъплати Христо Дъргозов. И от името на български народ откривам този паметник
и го предавам на грядущите поколения за назидание, вечна слава и признателност. Да живее България! Ура! Ура! Всеки ден да работим така, да възпитаваме идното поколение. Трябва да посяваме. Всеки ден е една сеитба за обич към България, за нейното бъдеще да пребъде. След снимката за спомен на настоящи и запасни офицери, получили първия си чин на шипка, дойде ред и на най-атрактивната част – възстановката на боевете преди 145 години. Батарина. 93-годишният Дянко Дянков се изкачи, за да види отново тази сцена. Той е внук на опълченец. Неговият дядо е имал ключова роля за превземането на Шейново. В лагера и разузнават къде е погреба. И се връщат, го дават на руснаците, те взривяват погреба с оръдия, де са обсъдили лагера и от турци се предават. След 2-годишно прекъсване на тази атракция, близо 300 мъже, жени и деца се включиха във възстановката. Значи аз смятам, че с тия си действия ни не само на тях, ни на абсолютно всички и малки деца, аз не знам дали забелявах, че малки деца играха при нас, това с сълзи на очите, просто какво да кажа, това е. И падат и врат, идат като тигри, бягат като овци. За новините Нова от Орлово гнездо, Мартин Георгиев. Втори ден на фестивала на народната носия в Жеравна. Хиляди се събраха от петък вечерта в емблематичната Борова гора край архитектурно-историческия резерват, за да играят хора, да пекат чевермета и да носят народни носии в продължение на 3 дни. Много личен момент отбеляза началото на фестивала. Момче предложи брак на любимата си пред погледите на хиляди гости. Двойката е от Нови Искър. Камерата на Нова стана свидетел на спонтанния акт. Ай, Марти! Здрасти, как се чувстваш? Ами, прекрасно, изненадана, седмото небе. Бих искал да кажа на всички млади хора да не се страхуват и да направят те също нещо. Пожелавам да се обичат, на всички влюбени да направят крачка напред към всичко това, което искат. Това е всичко в емисията. Сега следват спортните новини и прогнозата за времето. Приятна вечер!